Клиентката ми идва за освежаване на стар микроблейдинг. След като съм направила формата, започвам с лявата вежда. Избрала съм Spine 3, който се избира по формата и косъма на веждата на клиента. След това преминавам към дясната вежда. Правя главата на веждата, долни, горни косъмчета и гръбнак. След това се повтарят и двете вежди отново. И вуала! Почистваме с тампончета. След това използвам пяната на Fi Academy, която изчиства перфектно веждата от остатъчния пигмент. И това е крайният резултат. След 4-6 седмици я чакам за ретуш. А тя може да се наслаждава на новите си вежди. Чао, чао!